на народния представител Пламен Абровски, на народните представители Пламен Абровски, Момчил Иванов, Златомира Мострова и Любомир Каримански, което е със сигнатура, завършваща на 207. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували са 230 народни представители, за 116, против 103 и въздържали се 11. С това предложението е прието. Преминаваме към гласуване